Как, подбирайки правилно обувките си, краката ти ще изглеждат по-дълги. Изгледай видеото до край. Преди всичко искам да кажа, че ако имаш по-къса пропорция на краката, това не е дефект. Обратно, това е характерно за женската фигура. И така, започваме с основните насоки за издължаване на краката. Съвет номер 1. Избирай обувките да бъдат в същия цвят като панталона. А ако си с пола или рокля и краката ти са голи, избирай обувки в телесен цвят. Съвет номер 2. Ако си с обувки с каишки на глезените, е важно те да са в телесен цвят. От предишните видеа знаем, че там, където има хоризонтални линии, зоната оптически се скъсява и разширява. За да предотвратим това, каишките е важно да са в телесен цвят. Съвет номер 3. Това тук се нарича деколте на обувката. Колкото по-високо и равно е деколтето, толкова по-къси изглеждат краката. И обратното. Колкото по-ниско и заоблено, дори заострено е деколтето, толкова по-дълги изглеждат краката. Може да подберете и такъв тип диагонално деколте. То също издължава крака. Съвет номер 4. Той касае върха на обувките. Колкото по-заострени са върховете, толкова по-издължена изглежда пропорцията на краката. И обратното, колкото по-заоблени са, толкова по-къси изглеждат. Аз съм Йоана, професионален личен стилист. И ако искаш да научиш спецификите на твоята фигура, прочети под поста.